В момента всеки по света, независимо от възраст, пол или професия, търси мир и щастие. Всички. Какво ще е, ако сме щастлив човек? Ще живеем в щастливо семейство. Ако живеем в щастливо семейство, ще зарадваме съседа си. Ще направим щастливи хората, сред които живеем. Ще направим щастлива страната си. Ще направим света щастлив. В крайна сметка ще направим Вселената щастлива. Излитане от щастие, удовлетвореност от щастие, потакане в щастие. О, хора, изпитвам безкрайно щастие. Хайде, нека да поемем път към Аллах, нашия собственик, с едно единствено желание.